На 109 години стана най-възрастната жена в Русенска област. Баба Карамфилка от село Николово е една от най-здравите дълголетници. Въпреки, че за нея се грижат синът и Иван, който е на 65 години, и снахата Маргарита, достолепната госпожа се облича и храни сама, без чужда помощ. За рождения си ден тя получи торта от общината и подарък от Диало. Дигнаха и чаши с безалкохолно за наздравица, въпреки, че бабата не се лишавала от нищо, дори си пивала по-малко ракица. Тя до 102 години, тук да имахме отцепа се шагнята. Каква е рецептата да стигнеш до толкова голяма? Значи, да ти кажа, всичко е еде, обаче на сирене, мляко, много набляга, плодове. Кът има, по принцип, всичко е еде. И месо, всичко, всичко. Ракийка пива ли? И кът има, кът и дадел, ракийка, винце, бира даже и си иска. Преди малко вика на мъжа ми, може ли малко кафенци? Оказа се, че веднъж докато била болна, баба Карамфилка била подложена на чеснова диета, която оказала такова ползотворно въздействие върху здравето й, че сега не сядала на масата без него. Един доктор имаше, доктор Хаджиев от Силиция беше, с чесън. Значи за един месец тя изяди 5 кг чесън. 5 кг само чесън. Значи сутрин, обед, вечер, без чесън не сяда да яде и то голямо количество. Глава, две глави се изяжда на ядене. Чесън. Хубав едър, чесън имаш там по Силистенския край, тогава и с чесъна изден път край. Свърши, оздравя и от тогава не е влизала в болница. Дълголетницата има 6 деца, 11 внуци, 15 правнуци и 3 праправнуци.